Някой ще се крив и ще те направя ръчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата. Ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. Здравейте всички любви боксерам, аз съм прости, тук при мен са абсолютно всички. И днес ще правим един невероятен гейплей на Minecraft, дами и господа. Това е просто уникално. И нека да си изберем някакъв сид. Та е някаква идея за сид, господин Дейморто. Нека да бъде примерно Achilles, Ахил, нещо, което да бъде силно. Е, напиши моя Моник, ако искаш. Добре, CS може. Долна манячето, долна 9-9. Чао, ти не си ли изгонен от клана? Гледал, сменил си никнейма и гледай, просто иска да влезе в клана, обаче си сменил никнейма, виж какъв жалък. Напиши моя никнейм. CS долна супер, долна манякче, долна 2006-та долна. Добре, избрах един много готин world, това е много готин сид, смисъл. Смисъл много готин сид, забед. И нека ми се зареди world, сега си взема едно хубаво лукче. Ето го. И сега ще си power газъм с него. И